Специално
studieren. There's
Shit.
тук? Има ли някой навън? Няма, всичките сте тук, добре. Един неразделен клас специално за вас, като ви пожелаваме да бъдете смели в мечтите си и да покорявате върховете на живота. Дързайте, имайте късмета, бъдете здрави и радвайте своите родители. Това е най-важното. Да останете хора, човеци с главно Ч, не го забравяйте. И маестро, един неразделен клас за тези, които в момента са на дансинга. Decision.